Здравейте, приятели, на телевизия България 24. Вие сте с предаването Хитове в мрежата. Аз съм Румен Дечев. Както споменах и в предишното предаване, замествам госпожа Светослава Рудов, която отсъства. И настоящото предаване ще бъде посветено на образованието. Ако в предишното говорихме за здравеопазването, много важен клон на обществената система, то сега ще говорим с друг, който е в някакъв смисъл дори по-важен, защото от него зависят всички останали клонове или структури на нашето общество, наша обществена структура, на общественото управление. И така за образованието, за разрушаването на българското образование, за това дали има някакви надежди в бъдеще, разговаряме с госпожа Велияна Христова, дългогодишен журналист във вестник Дума, който следи процесите в образованието и, както разбрах сега в предварителния разговор, известно време наскоро е била и съветник на служебен министър на образованието. Здравейте, госпожа Христова. Здравейте. Така тези 35 трудни години. Какво стана с образованието? Ами аз винаги казвам, че 90-та година имаше един доклад, ако си спомняте, доклада на Ранквист. Да. Двама американци, и винаги този доклад го обвиняват, че той е всъщност основата на разсипването на България. Той планира определени действия. Как ще стане това преминаване към капитализъм и към ограбване, фактически. Сега, дали е така в икономиката, аз имам мои си мисли, но те не мога да кажа, че там съм компетентен в икономиката. Обаче, по отношение на образованието, тези хора бяха написали половин страничка текст. И пишеше: образованието на българската образователна система е еталон за Европа. Не бива да се пипа. Трябва само да се види дали някои такива комунистически декларации училищни да не се променят в учебници, да се изчисти това, да няма тази идеология. Иначе образованието като система не пипайте. Какво се случи? Започна, приемане на нов закон. Приеха закона за народната просвета, се наричаше тогава, после думата просвета изчезна. Тази прекрасна българска дума просвета, тя изчезна. Сега имаме закон за училищното, за предучилищното и училищното образование. Какво им пречеше да има просвета? Не знам. Дума на Вазов. Така, дума, която тя е носеща като смисъл за България. Махнаха това. В последния вариант на закона, който промениха още веднъж, той беше променен на парче хиляди пъти. И там е проблема, според мен. Променяйки закона на парче, всеки път за нещо си, там се получиха едни противоречия, много богата е подзаконовата база. И там има, и до ден днешен има неща, които не са обвързани между закона, другите закони, подзаконите. Подзаконова база имате предвид постановление на Министерски съвет, заповеди на министъра? Да, заповеди на министъра, наредби на министъра, изисквания за, примерно, учебния план, за не знам какво, всичко това отделно върви. И в тези промени, спешни и такива никакви, от време на време и на парче на частично, се получиха тези неща. Това е единия проблем, според мен, който всъщност започна рушението на образованието. Особено трагично е положението с последния закон, който беше прият 96-та година накрая. Този новия, когато премахнаха думата просвета, и се получи този закон за предучилищното и училищното образование. Доста обширен, така, но в него има неща, които по никакъв начин не мога нито да приема, нито нищо, след което се получи така, че този закон изискваше веднага да започне промяната на учебните програми. И не са учебниците проблема в България. Всички хора говорят учебниците. Не учебниците, учебните програми трябва да се гледат, защото учебника трябва да следва учебната програма. Ако отговаря на учебната програма, всеки учебник може да бъде одобрен от министъра
от Министерството, изобщо от комисията там. Сега, значи, тези учебници, които са до 3, сега могат да бъдат, по един предмет, всеки клас до 3 учебника. Аз категорично смятам, че това трябва да се запази. Сега има много спорове. Един учебник. Крещат, викат. Корнелия Нинова излезе много така бурно наскоро в парламента. Един учебник. Защо смятате, че защото смятам, че ние в тази политическа обстановка, в която се намираме, всеки българин знае в тази политическа обстановка, ще се изядат помежду си всичките. И който награби нещо и успее да докопа власт, той става всевластен. Това е много страшно в България. И ако учебника е един, представете си какво ще стане. Той може да е фашистски. Ако дойде някой, който има такива виждания някакви, учебника ще бъде такъв, какъвто той го одобри. Той няма да одобри други. Три учебника. Понятието фашист е много обтекаемо и... Така, добре, хубаво, не, може би е... Макар че е много ясно понятието фашизъм. Не е ясно, защото това в момента се употребява, за да се атакува национализма. Да, това е... Това е генералната тенденция. Да, но това подменя смисъла на думата фашизъм. Думата фашизъм е ясна. Какво е фашизъм, трябва да се знае. И не да се наричат националистите фашисти. Какви фашисти са? Фашизма си има и имал в историята своите абсолютни характеристики, всичко е ясно. И действията, които са ставали, също са ясни. Избитите хора също са ясни. Малко е но понеже, да речем, така се използва в момента, ние много думи сме подменили смисъла. Тя започват да използват с едно обидно съдържание, с смисъл, че нещо обидно. Той е фашист и от едната и от другата страна. Той е фашист, он е фашист. Да, правилно, така е, но това подменя смисъла, това пък лишава обществото от възможността да мисли. Да. Защото, употребявайки го по този начин, ние преставаме да мислим. А важното в образованието е да се мисли. Защото ето, тук се сещам, аз на времето бях издател, вие знаете, и имах една редакторка и преводачка, ваша по фамилия съименничка Светлана Христова, която биш преводател по история, след това учител по история. Тя се занимаваше също така с образованието и тя ми каза, тази система, която по време на социализма, която е най-добрата, беше като организация на образованието, фактически казва, тя е системата, която е била въведена от професор Александър Църков. И нейната, значи, при социализма тя е запазена и нейната смяна след 10 ноември е катастрофална за образованието. Аз случва ми се да гледам учебниците преди 9 септември. Трябва да ви кажа, че има прекрасни учебници. Хайде да ги вземем тях и да ги върнем. Какво правят в момента? Какво спорят? Но аз мисля, че големия проблем, значи първо това, че законът така се промени на парче и станаха едни такива неща, които не е система. Точно системата беше добре. Да вържеш всички тези звена, дейности в система. Това е важното. Системата беше разбита и фактически за мен дойдоха едни такива неща, които създадоха проблеми в образованието. Образованието, то има, първо няколко степени и клона. Ако вземем тези два клона, природонаучни дисциплини и хуманитарни, смятам, че в природонаучните по принцип не би трябвало да има проблем. Обаче се оказа, че там също се разруши. Айде в хуманитарното, това са големите политически спорове, идеологически паметници на Средската армия, партизански движения. Преди да стигнем до споровете. Когато беше на власт НДСВ, се случи първото голямо нещастие в образованието, включително и средно и висше. Това беше един финансов министър, казваше се Милен Велчев. Да. Сещате се, този министър взе едно към едно една система английска, която е абсолютно непригодна за България, защото България винаги е била, ако някаква система трябва да гледаме, еврейската.
в годините в историята, главно това. Но там беше основният постулат е парите следват ученика. Да. Ето това е голямото нещастие. Първото голямо нещастие. Не толкова бих казал английска, колкото либерална и... Така, но той казвам английска, защото той е просто все едно към едно. И аз там съществува. Лошото е, че аз го установих и го публикувах. Тогава тръгна да се гърчи. Но така или иначе, то беше взето, просто преведено. Това е катастрофално. Това е катастрофално, защото не по този начин трябва да се финансират училищата и висшите също. Защото училището не зависи, той има нужди, които не зависят от броя на децата. Примерно, като почне прогимназията, да речем, там има различни предмети. Всяко училище, дори и малкото училище, има нужда от тези учители. Значи това са пари. А ти го изчисляваш по бройката деца. Там може да има 60 деца, но тия 60 деца имат същата нужда от учители. Тоест, харча не зависи от броя на децата. Така че трябва да се върне една друга система, която отчита нуждите на образованието. Това е като начало. Ако успеем някъде да го направим, ще бъде много добре. И вие тук давате пример основното и средното училище. Обаче тази същата система в висшето образование има абсолютно катастрофални последици, защото какво става? Колкото повече студенти имаш, толкова повече пари получаваш. И край на всякакви критерии за подготовка, за успеваемост. И ги късат на изпити, държат ги от една друга година, ги прехвърлят само и само да стои бройката, за да може да взимат парите. Съвсем друга е критерия, който трябва да е водещия. Съжалявам. Аз даже ще ви кажа един комичен пример. Преди време бяхме приятели с тогавашния декан на един от факултетите в Университета за архитектура и строителство. И седя в неговия кабинет и си говорим, при което влиза завеждащия катедра математика. Значи този декана, само като го видя, както се усмихнахме и си говорихме, скочи и го фана за шията. Какво си направил, ти казва? Какво направил? Той скъсал 20 човека на изпит по математика. Как мога да скъсаш 20 човека? Как няма да ги скъп те, като не знаят елементарни неща? Това са инженери, казва, утре ще падне сграда. Не ме интересува. Аз губя пари, тук губиме, няма. Това е абсурд. Всичко е обвързано. Това никой не си дава сметка. Изградите падат, да? И ще падат, защото такова е образованието им. Защо толкова години от тогава, той не е само тая вреда, която царя. Само има и други, разбира се. Да, но защо ето това не се промени? Аз в предишното предаване попитах защо след като Костов направи болниците търговски дружества, защо толкова добре всички критикува се, защо толкова време няма политическа сила, която да застане и упорито да дълбае, да се бори, дори да е в малцинство, когато използва трибуната, за да настоява по тази тема, това ще има някакъв ефект. Защо БСП, примерно, когато... Казваше, че искат това да се отмени и така, това го говорят, но няма тази битка. Няма битка да се проведе за тази работа. Защото приказки, баба, ние сме Защото, това само на приказки нищо няма да стане. Защото аз винаги казвам, че образованието е това, което определя държавата. Значи това, което започва да става в държавата, е от некомпетентност. Да. Идва едно поколение, което не че е лошо, далеч съм от тази мисъл, просто то така е образовано. И за мен, аз давам един друг пример. На времето участвах в едни студентски такива археологически бригади в България и Турция няколко пъти. И последния път, когато бяхме на среща, значи той е в Странджа, на среща срещу Малко Търново се намира един град, който е Лозенград фактически, Къркларели се казва в момента. И нормален град всичко, но последния път, като бяхме... Лозенград е бил голям български град с абсолютно преобладание на българско население в него. Точно така. Между другото, там е роден големия български философ Димитър Михалчев. Да. Когато последния път бяхме, изведнъж забелязваме, че младите туркини, младите момичета, целите увити.
Възрастните турчини нямат такова нещо, ходят като европейки. Както си ходим ние, нали? Няма тия фереджета, работи, истории. Аз питам кмета на Кърквари. На какво се дължи това? Забелязваме младите момичета. Той му погледна и каза: госпожо, ние изпуснахме образованието. Исляма влезе през училището. Тогава си дадох сметка, точно така е. Основата я дава училището. То определя обществото. И ето, нали, в Турция се променя обществото, става друго добро или лошо, но друго, което ние едва ли религиозно можем да определим, но от него зависи. Но там това е следствие на една власт, която дойде с Ердоган, които си налагат някакви. Добре, а у нас какво е? Защото там тази исламизация, тя има и една положителна страна. Религията винаги има такъв елемент на морал, на по-висок морал. Да, за това казвам, че е добро или лошо, така или иначе. Обаче у нас това, което влиза, като че ли няма нищо добро. Значи аз си мисля, че втората, това вече в последните години, това е след 2016 година, другото големия проблем дойде от едно разбиране, което обяви, че основното в образованието са уменията. И ние ще наблягаме на уменията, а не на знанията. И все повече, вече го виждам с годините, как това стана. Все по-малко знания и все повече наблягане на някакви такива практически неща. Но аз питам, ако човек няма знание, какво прилага? Ако човек знае, ще се оправи винаги. Човека, който знае и има компетентност, където и да отидеш, ще се оправи. Докато като не знаеш, и сега с този изкуствен интелект, поредната глупост, извинявам се за израза, защото навсякъде в западните страни има абсолютни предупреждения. Внимателно трябва изкуствен интелект в училището. Значи в образованието това не е. Той има положителни неща, може да носи такава научно постижение, може да донесе положителни резултати, но не в образованието. Защото наистина е така. Изкуствен интелект. Той събира в интернет под намери и ти поднася един продукт. Ама ти като не знаеш, как ще разбереш това истина или не? Да. Нищо не можеш да прецениш. Затова основното за мен си и в старата система това беше основното — знанията. Трябва да знаят, а не непрекъснато, когато стане дума за учебни програми за ученици. Ами да се намали, много са натоварени децата. Не е верно. Това е, защото децата ги товарят с несвойствени за училището неща, а всъщност основното, което трябва да получат в училище, все повече намалява и все повече намалява. Ето за това не е на нас проблема с образованието. Понеже ние го засегнахме във връзка с този турски град и бивш български. В образованието има и един друг много съществен елемент, това е възпитанието. Какво влиза сега в нашето образование? И специално искам да ви насоча към това, което е актуално в обществото, тази джендаризация. Този закон срещу употребата на такива джендър идеологии в училище. Как ще коментирате? Значи този закон, това, че предизвика такива бурни протести от някои страни, от едната страна, ми говори, че просто за това стои нещо друго. Не е проблем в децата и в младежите и въобще в хората, които имат друга нетрадиционна социална сексуална ориентация. Аз лично имам 4 приятели, гейове, казвам го направо, прекрасни. Нищо лошо не мога да кажа за тях. Но те никога не са били нито притеснени, нито притискани, нито някой ги е преследвал за нещо. А това притискане, това неприемане на тези хора започна, когато тръгна този процес на джендаризация фактически. Да. На хора, които не са джендери. Те не са гейове. Да. Но аз съм гей. Това е то не е и мода. То е някакъв начин обществото да се държи под определение. Ние видяхме на Олимпиадата тази демонстрация сатанинска на Макрон, която наложи. Да. Това не може да бъде прието от едно нормално общество. Още повече от една европейска цивилизация.
Сега съжалявам, но европейската цивилизация се е зародила с най-високите стандарти на цивилизация. Християнска цивилизация. Да, и тук изведнъж виждаме и закриването също. Закриването беше някаква сатанинска простотия, която съжалявам, но това не е за Европа, не е за Европейски съюз. Да, това очевидно е водещата идеология, която зад кулисията налага. За това става дума. Идеология. Това вече не е проблем, то става идеология. И стане ли идеология, идва проблем. Да, и сега, за мен това, което стана с много правилно е, че се забранява. Забранява се обаче какво? Не се забранява нито грижата на помощта за такива деца или в училище, нали. Забранява се пропагандата на смяната на пола. Пропагандата се забранява. Да. Не нещо друго. Тоест, ти не може пред децата да рекламираш, че той утре, сега ти си момиченце, но утре ще станеш момченце. Това престъпление. Ето това не бива да се случва и също това е забрана, да и много правилно я направиха. Да, обаче тук има една забележка. Този закон забранява. Обаче как го забранява? Има ли санкции? Няма санкции. Как ще забраниш нещо, когато няма санкции? Ще трябва контрол, разбира се. Но аз мисля, че има и един друг проблем. Този закон трябваше да има наказателни клаузи за тези, които пропагандират джендеризъм в училищата. Трябваше да се каже глоба, уволнение, затвор. Да. Защото правото е нещо, което се налага с насилие. Това е смисъла на правото. Да. Но има един друг проблем, който, ако се реши, нямаше да бъде толкова тежка ситуация. Но не е тежка ситуация. Проблема е, не, с този закон, да не? Каква е тежка? Забрани, неправителствени организации нямаше да стигнем до там. Целият проблем е в това, че всякакво НПО, неправителствени организации, всякакви фондации, чии фирми могат да влязат по закон за училищното образование и съответните му документи, могат да влязат в училището само с решение на директора. Тоест, аз съм едно НПО, което се изхранва с пари от джендеризъм. Идвам при директора и виждам над 2000 лева, пусни ме в училище. И има такива организации, които се хвалят, такива НПО-та, които се хвалят, че работят с по 400 училища. Представете си какви пари са това. Те са платили на директорите, казвам го съвсем, практически това може да става. И е много, много ясно. И то става. Значи, основният проблем е, трябва да се сложи, за да влезе едно НПО в училище, в образователната система, то трябва да има санкцията на Министерството. То трябва да е минало през комисиите, трябва да има разрешение да се занимава с училище и тогава да тръгне да си търси вече контактите с училищата и така. Докато това не стане, ние ще имаме този проблем и ще продължаваме. Добре, не смятате ли, че дори в този случай, ако се решат нещата, както вие казвате, то и аз мисля, че е по-добър, обаче, че те могат да дадат повече пари на министър, на заместник министър, на комисии и така нататък. Това винаги можем да подозираме, че в министерството става нещо, но така или иначе там все пак това са комисии от специалисти. Винаги може да кажем, вие го одобрихте, обаче вижте какво правят. И тогава те стоят. Друго е все пак да мине одобрението на специалистите. Повече е сложен на публичен контрол. Иначе всяко решение на министерството можем да подложим. Смятате ли, че всъщност е много една ефективна мярка в тази насока е въвеждане на закон за тези организации, които получават чуждестранна помощ? Би могло като цяло да се реши проблема. Защото това са организации финансирани отвън. Те не изразяват интересите и разбиранията на повече от 3-4% от българското население, ако има и толкова. И те са финансирани отвънка и те са едни подривни организации. Вижте, Америка за България в момента е създала паралелна образователна система в България. Америка за България навсякъде. И това на никога не прави впечатление. Ма как така? Все пак това е организация, няма да говоря, нали, за нито историята и нито как се финансира, защо се финансира така. Но това е съвсем друг менталитет. И ти да го пуснеш
като октопод навсякъде в училищата, това никоя държава не може да направи. И не бива да прави, защото все пак трябва да имаме някакво... Освен това и в самия закон е казано, че националната идентичност опазва българското образование. Как я опазваш? Като си вкарал за България. И не само тя. Не само Америка. Има и други. Самото заглавие. То е направо смешно. Америка за България. Да. Аз искам България за България. Да. И за това казвам, че може и чрез закон да се реши общ закон за всички небелни. Може, но специално в образованието има специфика и затова там трябва да се сложат, да се хвърлят усилия. Това е един закон, срещу който те много скачат, но чийто първообраз е от Съединените щати. Да. Те имат го и той си действа. Такъв закон, който действа който е срещу чуждестранните агенти, или как се казва. Много ритаха срещу Путин, че възприел такова, срещу Орбан. Да. Добре, ама... Те ги възприеха оттам. Да, те го взеха оттам. Ами да го вземем и ние, да го припишем. Да го вземем, да. Ето, нали, американски. Добрия американски пример. Са лоши няма да го вземем. Точно така, ама ето един, който би ни свършил работа, да. Може, това също върши работа. Но пак казвам, за образованието нещата са по-особени. Образованието определя държавата. Каква ще бъде държавата утре, се решава днес в училище. И затова там е особен случай и там трябват големите усилия да се тури ред. Ето този протест, който беше организиран срещу този смислен закон. Аз не съм привърженик на Възраждане. Съм ги критикувал много пъти. Обаче това е един смислен закон, ако изключим това, че няма санкции. Дали е пропуск случайен или съзнателен, защото когато закона няма санкции, той го обезсмисля. Той не може да се приложи. И това трябва да се казва, когато се говори за този закон. Сам по себе си е правилен, но как ще го приложиш, когато няма санкции? Да има санкции, уволни директора. Точно така, за такова нещо. Да видиш как другите ще преценят дали да вземат 2000 лева сега или да се лиши от заплатата си. Но скочиха университетски преподаватели, други. За мое голямо изумление, професор Искра Баева разбрах, че била сред тези. Не е верно. Не е ли верно? Не, категорично не е верно. Значи списъка на тези, които категорично не, тя няма нищо. Колега историк ни каза. Не. Нещо е объркал. Тя не е в този списък на протестиращите срещу закона. Не. Но ако го погледнете този списък, там има достатъчно политически фигури, като цял живот се занимават с политика. Искат сега да ни кажат, че подписват нещо, което е специфично, нали, професионално. Не. Това са хора, които са по същия начин гледат да пробутат тази политика, която ни се налага. Джентър политиката, виждате в Европа какво става, оттам идва всичко и от Съединените щати идва. И това са хора, които са за мен е така. Това са хора, които работят в тази посока. Така че това не са... Те се представят като университетски преподаватели, но смисъла на заниманията им в случая е политика. Това, което по този закон на американски се нарича чуждестранен агент. Точно така. Тоест хора, които получават пари отвънка, за да извършат поделена дейност срещу България. Но все пак ми се струва, че не трябва нашата критичност да е насочена да казваме така Америка, Западна Европа. Защото не Америка и Западна Европа, а глобалистските сили там, които са същите глобалистски сили и тук. Защото основната част на френския народ естествено, че е против. Когато наложиха гей браковете във Франция, аз спомням, повече от 10 години беше това. Милиони хора излязоха на улицата. Когато се сформира в Съединените щати това движение около Тръмп сега на изборите, и ние в следващото предаване ще го коментираме с професор Алтънков, те протестират и срещу тази джендър програми, които налага Демократическата партия и дълбоката държава чрез това. Тоест, огромната част на народите навсякъде. Не само и на народите. Значи аз забелязвам, че в мислителите, интелигенцията на Запад, в западните европейски държави, че в Съединените щати, като отвори човек интернет, там няма такова нещо да се приема. Такива спорове се водят. Хората пишат разумно, анализи, изследват. В България няма такова нещо. Ние нямаме тази реакция на интелигенцията, която я има в Западна Европа. Нашата интелигенция
тя е много специфично формулирана. И тук много е тежко наследството на комунизма, защото то унищожи националната интелигенция и започна да формира една социалистическа интелигенция с интернационално чувство, която много бързо се продаде. Са щампи. Ние имахме прекрасна интелигенция преди 10 ноември. Не. Имахме, от която помен няма сега. Това, което беше тогава, личностите, които бяха тогава, отидоха си. Голяма част от тях. Другите останаха малцинство. Те бяха малцинство и бяха дисиденти. Това така ги наричаме някои дисиденти, такова, но и без да са дисиденти, вършиха неща, които и имаха. Ние имахме и изкуство, и култура. Боже, каква култура имаше в България? В най-широкия смисъл на думата, включвайки и изкуството, и литературата. Сега това, което чета като нова литература, ме извинявайте, то е смешно. То не се чете. И прибягва човек към старите книги, от възрожденците до сега и така и почва да чете, за да му дойде така класиката да спаси душата. Макар че имаме някои много силни за мен обнадеждаващи, например, романите на Милен Русков. Като да няма. Но нека да видим, понеже тази дискусионна тема, дали от зрителите някой би задал въпрос или да изкаже някакво становище. Да, заповядайте. Благодаря. Ами аз преди малко емоционално ме обвинихте. Аз съм завършил строителен техникум Христо Ботев 5 години редовно. След това съм завършил инженерно-строителния институт. Да, добре, кажете вашия въпрос. Значи, има една огромна връзка между хуманитарното и между физическото образование. Най-материално физическото е това инженерното. Значи, ние инженерите отговаряме най-хуманитарно за живота на хората. Вие видяхте как дадахте един пример. Как падна покрива на университета за Новия български университет. Това е благодарение на неграмотност, на хуманитарна неграмотност и безотговорност. Това е, защото е претоварен с фотоволтаици. Разбирате ли за какво ви говоря? Ние отговаряхме инженерите за това, което стои под нас, което ние строиме. Мостови и зали. И по мое време няма нито една такава паднала. А от сега от вашите прехвалени, аз ги нареках полезни идиоти, които нищо не разбират и не отговарят. Ще ви помоля тези такива термини да не употребявате, защото ще ви прекъсна. Ако искате да кажете нещо, кажете го спокойно, логично, с аргументи, без да обиждате. Да, слушам. Аз съм учил при професори по математика и по строителна механика с най-голямо изискване. Не може вие да ми давате пример с един декан, дето ще му казва: ти 20 души трябва да ги пуснеш, за да вземе парите. Няма такова нещо. Ако не си ходил на лекции, не ти подписваш и не можеш да ядиш на изпит, не можеш да вземеш семестъра. Вие не знаете, нямате никакво понятие. Това беше образование, което понятие. И тук научете се, господине, научете се да изслушвате. Защо падна тавана на български университет? Прекъснете го. Аз сега се сещам нещо, обаче той ме подсеща този човек. Да, но просто искам да кажа, пускаме зрител да изложи своето становище, да влезе в диалог. Значи не може човек да излиза и
да не слуша никой освен себе си. Трябва да има диалог, да се чуват аргументите. Ма не мога да изискваш нищо, що не му плащаш телефона, бе. Значи, ние трябва задължително да вървим учебните планове. Трябва да се променят, защото учебният план в момента, историята приключва на 10 клас. Поради което всичко е сбито, да се кара в 2 години, в 7 и в 10 клас се учи българска история. Така не се възпитава национална идентичност. Значи, инженерите, как той от 10 клас, като прекъсне историята, ами той до 12 вече е халхабер, няма нищо. Затова нашите хора не знаят и историята, затова са податливи на всичко. Трябва да се върне историята до 12 клас. Не смятате ли това е нещо, което аз поддържам от много години, че история трябва да се изучава и във висшите учебни заведения. Не може да научиш да си в висше учебно заведение и да научиш история на България. Съгласна съм. Да. Съгласна съм. Имаме зрител, заповядайте. Добър ден, казвам се Иван Симеонов. От София се обаждам. Господин Водещ, извинявайте, как ви беше името? Румен Дечев. Румен Дечев, да. Забелязал съм, че вие сте прекалено крайен антисоциалист. Вие казахте, че добрите писатели, току-що казахте, че добрите писатели били обикновено дисиденти. Сега ваша на 67 години, все пак помня добре. Ние нямахме изявени дисиденти в сравнение с Полша, Чехословакия, Унгария, Съветския съюз. Нямахме Солженицин. Имаше само някакви наченки и то по повод завършаването на Русе. Радой Ралин беше дисидент, обаче той беше толкова свързан с държавна сигурност, че те направо го пускаха като... Аз ще не знам откъде черпите тази информация. Не е свързана с държавна сигурност. Черпа ги от документални предавания. Няма да забравя Радой Ралин как е спасил някакъв друг. Вика, Ко си го заплашвало и той веднага, Радой Ралин веднага звъни където трябва. Значи имаше... Аз ще ви обясня, защото това не е връзка с държавна сигурност. Радой Ралин беше активен борец, участник в комунистическото движение като млад и като такъв той имаше много широки контакти. Разбирам. И това му прави чест, че когато е имал възможност, използвал тези контакти, за да помогне на някой. Но един Радичков нема е дисидент, един Павел Бачев или други, не знаете така. Нашето дисидентство е толкова мижево, че просто не може да се сравнява. И далеч всички добри писатели не бяха дисиденти. Това искам да ви кажа. Друго искам да кажа, че в съвременния патриотизъм, който е приял грозната форма на национализъм, също е едно оръжие в полза на американците и западноевропейците. Как стана това? Стана така, че се възобнови великобрънския шовинизъм. Моят девиз е следния. Не правете от Раковски Маркс и от Васил Левски Ленин. Знаете какво искам да кажа? Колкото повече се преекспонира и колкото вече култа расте към нашите революционери и просветители, толкова повече се свалява ролята на Русия, забележете. На Русия. Стигнали сме до там, че издаваме книги, българите основата на цивилизатори на света. И разберете, не оплаченците директно са не освободили. Те са били там не сами, били са с руски части. Всеки говори за оплаченците. Кой говори за стоенето на Шипка? Дали знаете кое е стоенето на Шипка? Величаги да ви напомня ли? Гвардията на Александър II отива там и избръзва. Знаете, на Шипка всичко е спокойно. Тъптика на Величаги. Изобщо това е типичен пример да се откъсне всякакъв корен от нашата кървична връзка с Русия. Русия не на Путин, а Русия освободителка. Появявате се, това искам да кажа на вас
на антинауката е станала вече официалната този наука. Дренев, той е на карикатура и въобще той няма нищо А общо какво ще с... кажете за доцент Вачкова? Тя съвсем се е вече побъркала по Боговини, по Боян Мага, изобщо. Тук съм солидарен с вас. Разбира се, изобщо. Това е борба против науката, като се издигат в култ и в истина, астрология, богомили, тамплиери. Между другото, знаете ли кой е казал, че богомилите са разни катари, албикойци са наследници на... Понеже предаването свърши, но благодаря ви за изказването. Друг път ще се надявам, че също ще се включите. Може в следващото предаване, където продължавам да съм водещ. Благодаря ви. Госпожо Христова, той каза много верни неща. Много верни неща каза, така е. Лъжа наука се сипа от всякъде. Това е вярно, включително хомеопатия. Българина е луднал по хомеопатия, ама прочетете статиите на академик Иван Юхновски. А той е чудовищна некомпетентност, чудовищна... Това е... Нито хомеопатията помага, нито нищо. Никой не знае разликата между хомеопатия и фитолечение, т.е. лечение с растения. Това е друго. Много специфична тема. Но така или иначе същото е една лъжа наука, която астрология. Но тези астролози, и това търсене на някаква българщина в много специфични такива явления в богомилството. Значи богомилството не изразява българщина. Имаше един, който пише, че преди 30 000 години българите сме се зародили, нали? Това има такива глупости. Но това пак идва от... Защото някак си олегна академичния... Защото липсва истинското образование. Да. Защото ти трябва така да подготвиш тези деца, че той още от 6-ти клас да му ти каже какви са богомилите. Този Иван Тренев, той такива глупости говори. Той е невероятна работа. Просто... Да. Добре, за съжаление, нашето време... За образование може да се говори с месеци. Но да се надявам, че част от тези проблеми, които ние повдигнахме тук, включително, че закона срещу джендър пропагандата трябва да бъде допълнен с закон за чуждестранните агенти, че той трябва да има, самия закон, да има някакви санкции, за да може да се прилага. И за това аз особено акцентирам върху него, че българска история трябва да се изучава и в висшите учебни заведения. Да съм съгласна, абсолютно. Но първата крачка е да се върне историята до 12 клас, а не да прекъсва в 10 клас, защото фактически във втория гимназиален етап децата не знаят нищо. Те за тия години, 2 или 3 години, математика, химия, география и никаква история. Ще продължим нашия разговор. Благодаря и на вас, драги зрители. До нови срещи. Останете с програмата на телевизия България 24. Следва предаването Желязо и кръв, където